На 50 жената е царица, не би си позволила грешен ход. Не се побира между две корици на книгата, наречена живот. На 50 жената е страхотна, защото знае своята цена. Помислиш ли за теб да я закотвиш, тя ще те помете като вълна. На 50 жената е удобна, прощава тя лъжите пак и пак. Но като нищо може мимоходом да хвърли в тъча не един глупак. Полковник Рандева, мирно, свободно. Цветелинче, помниш ли как започна четвъртък не свъртък? А помниш ли, забравила е тя, как като правихме първото предаване, ми трябваше половин час да ти внуша, че няма нищо лошо в това да седнеш на масата по-турски и да кажеш двете реплики за четвъртък. За четвъртък не свъртък. Полковник Рандева, желая ви много здраве още толкова с години и любов към всички човеци. На здраве! Здравей, Цеци! Преди 30 години в стартиращо бургаско радио се запознах с едно момиче, което очароваше всички със своята жизненост, енергичност, с оригиналното си и свежо чувство за хумор. Това беше ти. Познанството ни продължи и в TV Mix, където ти разгърна таланта си на журналист. В TV Mix се създаде един силен екип от изключителни личности, които и до днес са запазили своето приятелство. И ти, мила Цеци, беше ярка звезда в този екип. И сега, когато се включваш в Златния клуб 50, ти пожелавам да бъдеш все така обичана, уважавана, търсена, ценена, заобиколена от много приятели. И имай мечти и ги осъществявай. Рандева, честит рожден ден! 50 години никак не си е шега работа. Повярвай ми, преживях го преди 5 години. Стряскащо и депресиращо е. Дръж се, момиче, не се отчайвай, не се оплаквай. Само напред, давай здраво. И така, по някаква случайност съм в България, в дивата провинция, и много се радвам, че мога така в този кратък видео поздрав да ти пожелая рожден ден, да бъдеш жива, здрава, весела и засмяна и все така талантлива. Пожелавам ти много лично щастие, много професионални успехи, бъди все така бормена, не се отказвай да преследваш мечтите си и всичко най-хубаво през следващите 50 години. Обичам те, целувам те. Честит рожден ден, Цвечи! 50 години е време за равносметка, но и за ново начало. Това е времето, в което мъдростта среща мечтите, а душата намира още по-дълбок смисъл. Бъди благословенна! Здравей, душата и честит юбилей! С изненада разбрах, че правиш 50 години, да бъда честен. И ти летят. Но и след 50 години животът е прекрасен, от опит ти го казвам. Имай хубав ден. Желая ти винаги да бъдеш така усмихната, позитивна, чаровна. Уникален човек си. Скъпо моя Цвете, слънце мое, честит рожден ден. Първо, пожелавам ти много да си здрава. Ти и всички, за които се грижиш, защото това е щастието на хората.
когато има някой за когото да се грижа, той да е здрав и да е добре. На 50 години трябва вече да вдигаме крака от педала, да я даваме по-леко и да се грижим повече за себе си. Затова ти пожелавам ти да си добре, тогава и всички останали ще бъдат добре. Пожелавам ти спокойствие, пожелавам ти светлина и топлина, пожелавам ти да има до теб човек, с когото да си разделяш филийката, да заспиваш на рамото му и да те завива нощем. Пожелавам ти на трапезата ти винаги да има хляб и вино и любими хора, с които да ги споделяш. Пожелавам ти всеки ден да имаш поводи да се усмихваш и да почерпиш. На здраве! Честит рожден ден, мила моя! Рандева, дойдох да те търся на работното място, а няма. Айде, тогава честит рожден ден от мен, набърче мило, да си здрава, успешна, щастлива и винаги усмихната, каквато познавам. Цуркич, преди 6 години и половина и аз станах на твоята възраст, 50. Значи разликата е, да ти кажа, само в няколко бръчки, в няколко килограма. И това, че сме много по-мъдри, вече знаем какво да правим с взаимоотношенията си, с хората, с живота си, знаем кои сме. И понеже тук твой астрален близнак и той вече... Честит юбилей, наборе! Бъди красива, щастлива и здрава! Честит юбилей, цурката! Целувки! Обичаме те! Обичаме те много! Дали сега, докато гледат видеото, как Цецка не спира да приказва или този път е млъкнала и слуша внимателно кой какво й пожелава, знаеш, че избягваме да се показваме на камера, още повече, защото вече всички сме дърти, не сме на 25 години, но пък и 50 не е кой знае каква голяма цифра. Така че, какво да ти пожелая, как от Цецкия, знаеш, че си ми на сърцето още от преди 30 години. Искам да ти пожелая наистина да не спираш да говориш, да не спираш да се смееш и да бъдеш все тази Цецка, която всички ние познаваме и много, много обичаме. Здравей, Цвети! Честит рожден ден, честит юбилей. Пожелавам ти много здраве, защото няма нищо по-ценно от здраве. Всичко друго се постига. Спращам ти поздрави и целувки от едно далечно място, от цялото си сърце. Цвети, жива и здрава, още 50 години. Здравей, Цвети. Разбрах, че си чукнала 50-так. Добре дошла в нашия отбор. Пожелавам ти да си жива, здрава, все така усмихната и жизнерадостна. Честит юбилей! Рандева, честит рожден ден, честит юбилей! Бъди здрава, бъди щастлива, бъди все така усмихната, позитивна, лъчезарна. Само хубави спомени имам с теб от телевизията. Радвай се на живота. Честит рожден ден! Честит юбилей, Цвети! Днес е твоята годишнина и това е специален ден не само за теб, но за всички, които те обичаме и ценим. Ти си човек, който прави света по-красив с усмивката и добротата си. Пожелавам ти здраве, щастие и много светли години. Честит рожден ден! Това видео трябваше да го запиша още преди няколко дена, но така се стекоха обстоятелствата, че го записвам днес на 6 май. Георгиев ден, празникът на българската армия и българската полиция. И като казвам българската полиция, се сещам за името на Цветелина Рандева. Един прекрасен професионалист и човек с голяма душа. Скъпа Цвети, честит юбилей! Желая ти от все сърце много здраве и нека любовта, светлината и мъдростта бъдат винаги с теб. Весел празник, на здраве! Честит рожден ден, Цвети! Желая ти здраве, да си много щастлива и никога да не губиш детското в себе си. Весел празник! На здраве! Честит рожден ден, Цуре! Най-вече искам да ти пожелая да бъдеш много здрава, много обичана и ти да обичаш, да имаш късмета във всичко и навсякъде. Запази тази своя по-чисто детска искра на любопитството. Никога няма да забравя, преди много години в TV-Mix влязах в една твоя обител. Пълно с рафтове. Отпред, отзад, отстрани, само не знам отгоре нямаше ли. И на тези рафтове безброй, адски много безброй играчки от твои шоколадови яйца. Запази винаги
твоето любопитство, твоята неподправеност и твоята уникалност. Много те обичаме. Целувки и честит празник! Светунке, добре дошла в нашия клуб на 50 годишните. Няма да се плашиш. Нали знаеш, 50 е новото 30. Миличка моя, желая ти от сърце щастливо дълголетие. Ти цялата си душа и сърце, да знаеш, имаш едно огромно сърце. Да си го пазиш много и никога, ама никога не искам да падаш духом. Желая ти да си здравичка, защото ни чакат още много пътувания. Честит рожден ден, целувам те и те прегръщам. Рандева, честит юбилей! Здрава да си, да се будиш с възторг, да си щастлива, мечтай, сбъдвай, бъди. Нещо, което никога не си позволявам да забравя, е, че ти и останалите колеги сте част от началото на моя път в телевизията, за което съм много благодарен. Целувки и прегръдки от мен, шумен и весел празник и нека следващите 50 да бъдат по-добри. Това, за което си мечтае, е усмивката да не слиза от лицето на всеки един човек. Защото хората приемат нещата по-добре, когато са по-усмихнати и оптимистично настроени. Убедена съм в това.